ГЕРБ Pictures и Авиоотряд 28 представят филма "Правителствен полет" по действителен случай. Централна БФС, Централна БФС. Тук Авиоотряд 28, карам бистришките тигри и малко рода. Искам позволение за кацане. Чувате ли ме? Приемам. Що ме за бистришките тигри разрешавам? По-полека, бе! Това са правителствени пасажери! Какво ви става, бе? И така, ден след ден, Авиоотряд 28 караше всичко. Достатъчно беше да си платиш държавния бюджет или да риташ с Бойко. Ей, днес кон ще рита с мен, а? Само баба Руска имаше проблем. Тя нито риташе топка, нито имаше пари. Бате, Бойко, качи кравата! Казах, вече не може. Правителствен полет е там. Правителствен! Не вози кого да е. Значи тигри може, крави не може. В мамилке не се беше родила бистричките гърба. Ах, твоята кожа! От мен да мине, ще настане на мястото на Фидосова. Авиоотряд 28. Докато има овце, те ще возят тигри. Стига толкова. Нова алтернатива с бюлетина номер 16.